Бихме искали да се спрем конкретно на процеса на производство, тъй като е ясно, че самия продукт всъщност представлява сбор от технологиите, които се използват при производството му, начина на прилагане и самата бионична вода. В процеса на търсене на подходящ партньор за производството от особена важност беше да се решат следните няколко проблема. Наличие на подходящи за нашите продукти технологии и технологични линии в производството, както и възможност за вграждане в тях на допълнителни модули. Репутация на производителя, която трябва да бъде безупречна, тъй като нашия продукт е нещо съвсем ново, нов продукт. И най-малката сянка върху репутацията на производителя би се отразила пагубно върху разпространението и продажбата му. Наличие на опит у производителя, местоположение, тъй като нашата задача беше да намерим предприятие за производство, което да е разположено в максимално чиста зона. Всички тези проблеми бяха решени с привличането в ролята на партньор на предприятието Ривиера, намиращо се в Австрия, в Дунавската равнина. Това предприятие се оказа подходящо за нас от всяка една гледна точка. То се специализира в производството на натурални продукти от почти 100 години. Предприятието има репутацията на един от най-надежните и отговорни изпълнители в Европа и в продължение на всички тези години е частна собственост на едно семейство. Това предприятие технологично е изцяло подготвено за производството на нашия продукт, тъй като през 2007 година е било построено ново здание, оборудвано по най-съвременните изисквания и сертифицирано в съответствие с стандартите за фармацевтично производство. Апогей на всичко е присъдения през 2007 година на предприятието почетен герб на Австрия, като символ на най-високи постижения в сферата на бизнеса. Когато говорим за технологиите, трябва да кажем, че в нашия случай структурирането на водата представлява двустепенен процес. Записът върху магнитен или какъвто и да е друг носител предполага, че преди да започнете да нанасяте информацията, носителят трябва да е в състояние да я възприеме. Тоест, той трябва да е изчистен от предишна информация или най-малкото на него трябва да има достатъчно място, за да бъде записана новата информация. Затова първото нещо, което правим, е да изтрием предишната памет на водата, като и дадем възможност да придобие неутрални свойства и да стане пригодна за целенасочено структуриране, т.е. за получаването на бионична вода. Вторият етап представлява обработката на тази неутрализирана вода с минерали в специално подбрани условия, при което се променя нейната структура и водата става биологично активна, придобива качествата на бионична вода. Разбира се, ние нямаме право да разкрием всички тънкости на този процес, защото има многобройни ноу-хау, но в най-общ вид той може да бъде процесите, които проистичат в природата. В планинските реки и извори водата до голяма степен фактически е структурирана, биологично активна, тъй като тя е максимално чиста и влиза в контакт с минерали в естествени условия. Да си представим кръговрата на водата в природата в една планинска местност. От всички изпарения се образуват облаци. От облаците върху планинските върхове се изливат снегове или дъждове, след което в процеса на топене водата минава дълъг път през минералите и неорганичните структури, от които са съставени планинските масиви. Именно в процеса на преминаване през минерала става нейното структуриране. Затова планинските реки са източници на структурирана жива вода. Естествено, и дума не може да става за целенасочено структуриране, тъй като състава на минералите е много разнообразен и всеки минерал дава своя принос в този процес. Като резултат, ако състава на минералите е положителен, водата също се структурира по положителен начин, т.е. получава свойствата на живата вода. Но в тази вода липсва целенасоченост на въздействието, тъй като има твърде многообразно въздействащи фактори. Затова казваме, че е невъзможно в естествени условия да бъде получена вода с строго целенасочено въздействие. Фактически ние моделираме процеса, който протича в живата природа. Пречистваме тази вода, т.е. зануляваме я, като по този начин водата придобива свойствата на неутрална вода
и след това я замразяваме. След размразяването, водата минава многократно през колонка, напълнена с строго определен състав от минерали. В тази схема същността на процеса е отразена съвсем правилно. Разликата, освен в прецизността на самия процес, е и в това, че в природата се използва неограничен брой минерали и резултатът от тяхното въздействие не може да бъде добре прогнозиран. А ние слагаме в колонката строго определени. Да посочвахме, че нашия продукт се състои от две съставни части, по-правилно би било да се каже, че те все пак са три. Бионична вода, т.е. вода, съдържаща информация. Начин за прилагането й нетрадиционен, при който се въздейства върху вомероназалния орган, а оттам върху регулаторните центрове на главния мозък. И иновационни нанотехнологии, които използваме при производството на продукта. Можем да посочим конкретните предимства на уникалния продукт Аквабионика, които го отличават от аналозите. Начинът на прилагане. Комплексното въздействие върху организма благодарение на разнообразната насоченост. Бързият и траен ефект. Новото стоково направление в мрежовия бизнес. Традиционната австрийска гаранция за качество. Съвременните иновационни технологии. Приложението на тези продукти в практиката на здравеопазването в продължение